За втора поредна година Pro Golf Спортен клуб организира веригата турнири за деца и младежи до 21 години Pro Golf Bubbles. 40 състезатели от различна възраст се събраха на игрището Golf Club Света София край Равно поле, за да участват в големия финал на веригата за 2018 година. Получили традиционните вече индивидуални пакети с добре дошли, всички се събраха за официалното откриване на състезанието. В хубавият слънчев ден организаторите приветстваха с добре дошли развълнуваните голфари, техните родители и треньори и им пожелаха успех в предстоящата двудневна надпревара. А каква е основната цел на турнирите Pro Golf Bubbles? Bubbles е турнир, който цели развитието на детския голф и повишаване на ентусиазма на младите голфари в България. Преди да се отправят към игрището, бяха припомнени и основните правила на турнира, както за класирането, така и за спортсменския модел на поведение, очакван от истинските голфари. И така започнаха. Почувствали се в своя територия, децата потънаха в голф играта и започнаха да прилагат наученото от своите треньори. Имаше всичко, от бомбени драйвери до прецизни лоб-удари. А на гриновете, естественият им усет към пътинга надделяваше над непредсказуемата покрита с пясък повърхност. Казвам се Цанко Цанев. Моя хеникап е 4,6. Искам да пожелая приятна игра и повече късмет. Аз се казвам Стефани Скоканска. Аз съм Денис Тайков. Моят хеникап е 4,7. Моята е 5. Защо участвате в турнирите Bubbles? Защото са добре организирани, забавно е и за повече опит да придобиваме. Защото така се развиваме повече по този начин. Състезаваме се с деца на нашата възраст и с най-добрите в България. Пожелаваме на Pro Golf да се развива все повече и да организира все повече такива прекрасни турнири. Да продължава в същия дух и да стимулира децата да се развиват. Списъкът с участниците включваше всички от най-добрите младежи и девойки на България до най-малките ни надежди и едва запознали се с голфа. В дивизията мини с хендикап над 18, децата през тази година се увеличиха двойно и сега те представляват повече от половината от всички участници в турнира. Понякога ни е трудно да си представим как 6-7 годишни деца успяват да удържат драйвера си, след като са изпратили топката с него право напред и надалече. Вероятно, гледайки техните батковци, вече ветерани в кавички, във веригата преградите за тях не съществуват. Претендентите за голямата награда не криеха намеренията си. Стабилно изработената рутина преди всеки удар и ясно дефинираните цели за играта преди уикенда говореха за усърдната работа, свършена през изминалите тренировъчни сесии. Независимо от възрастта си, повечето младежи вече ясно анализираха представянето си и изграждаха плановете си за вторият състезателен ден. My name is Arthur Osil. So my idea is to focus on not rushing and not trying to hit quickly. I played pretty well. My handicap is 25.2. I play for Pro Golf Bubbles because they're just a great organization and I really like them. Аз съм Асен Николаевчиков. Аз съм Матю Любомир Фасенов. Аз съм Лука Жонатан Грин. Ми днеска играх добре. Имах много... Имах два пара, имах няколко бълбита и няколко дебъл бълбита и
Добре играх днес. Ами утре пак ще дойде тук за финала и дано игра добре. Аз съм на турнирите, защото са забавни, играя с приятели и просто е готино. Мисля утре да дойда тук с по-голямо удоволствие и да се представя по-добре. Участвам в турнирите, защото са много интересни и има много големи джентълмени. Аз днес играх зле, имам един пар, две богита и три дабл богита и два хикса. Утре мисля да дойда и да играя по-добре, отколкото днес. Ще играем ли днес? Да. Добре, кой как се казва? Сами. Матей. Супер. Вчера как беше? Добре. Браво на вас. Вие приятели сте? Да. Радостта от играта се усещаше и в началото на втория ден от големия финал на Pro Golf Bubbles. А ентусиазмът на децата и родителите им беше заразителен. Утре ще играете ли? Да. Как играхте? Аз горе долу. А какво ще кажете за турнира? Защо участвате на него? Аз се казвам Николай. Аз реших да участвам в този прекрасен турнир, за да имам експириенс, да видя какво представлява, понеже никога не съм бил и защото по принцип е много красиво. Организацията беше страхотна, всичко беше на място, направо като свършиш дупката, има пътечка към другата, няма нужда да търсиш къде е. Аз бих пожелал да има още много такива турнири и ще участвам отново. Казвам се Горян Красимир Пазаров. Казвам се Александър Пеловски. Утре ще се опитам да играя с по-малко грешки и да се стремя към точността. Аз утре ще се опитам да се движа по-бързо с количката, да се концентрирам повече върху ударите и да не се ядосам за лоши удари. Аз искам да кажа на Pro Golf Bubbles, че имат добра организация. Винаги игрището е много добре подготвено и хората, с които игра, са на ниво. Аз искам да благодаря на Pro Golf Bubbles, защото винаги ми давах шанс да играя във всички турнири, винаги ме подкрепяха и имаше много хубави подаръци, които ми даваха за участие. My name is Randy Rossiel and I'm from Belgium. I'm the father of Arthur Rossiel, who is participating today in the tournament. Казвам се Даниан Голев. Моя хендикап е 30. Реших да участвам в турнир на Pro Golf Bubbles, защото дава много шанс на младите играчи да се развиват и да имат опит в играта. Пожелавам ви да продължавате да развивате младите голф таланти. I think we are playing in this tournament because it's a great initiative. So Pro Golf is really doing their best to organize a very nice friendly environment for the kids to get familiar with golf. And a friendly environment also to do some competition amongst friends. I wish Pro Golf all the best. I've seen a lot of good things, great ideas, great initiatives, and we see that the number of kids that are participating month after month are growing, and the enthusiasm of the kids is really amazing. So thank you very much, Pro Golf, for this great idea. В средната дивизия MIDI с хендикап от 8 до 16 битката беше сериозна. Тук видяхме както нови, така и вече добре познати участници. Големите победители в дивизия MINI и дивизия MIDI от миналата 2017 година се бориха с новите претенденти за славата.
Радостно беше да се наблюдават състезатели, тренирали цяла година, демонстриращи своя сериозен прогрес. Независимо от оспорваната битка, настроението беше приятелско. Днес играхме добре, игрището е в перфектно състояние, въпреки надълчените обезчени гринове, успях да направя доста бърите и просто играта ми хареса. Аз днес също играх доста добре, доволен съм, играх под хендикепа си, се представих доста добре. По принцип участвам за втори път в този турнир. Този турнир дава шанс на младите играчи да се развиват като личности и като голфари. Мисля, че той помага на развитието на българския голф, особено на децата в спорта и помага да добиваме опит. В най-силната дивизия Макси за играчи с хендикап под 8 състезателите бяха от най-висока класа, някои от които с плюсови хендикапи от плюс 2,3. Тук основен претендент беше миналогодишният победител, но резултатите от квалификационните кръгове даваха равен шанс на още 5-6 състезатели. Първият ден от гранд финалите не даде отговор на въпроса кой ще е големият победител във веригата и борбата трябваше да продължи до самият край. Thank you.
Събрали се в уютната клубна къща на голф клуб Света София, всички очакваха да разберат имената на медалистите и крайните победители в веригата за 2018 година, които щяха да получат и специално изработените за целта уникални медали. За кратка ретроспекция и поздравления към участниците и спомоществователите, думата взе основният вдъхновител на веригата Невян Симеонов. Тук на Света София през един мразовит ден на месец април, когато участниците бяха 17. Втория кръг беше на Правец, там участниците бяха 15. Третия кръг на Пирин голф, където се състезаваха само 8. На големия финал, слава Богу, дойдоха 20 човека. Днес, изобщо тази година, вие станахте 40. Специални благодарности се изказаха на господин Димитър Георгиев, собственика на Розин Пекс, който за втора поредна година осигури наградите за големите победители. През 2017 година победителят в дивизия Макси Райан Стайков, спечелвайки веригата, успя да прибави още едно участие в международен турнир извън тези от календара си. Мартин Скокански, победителят от дивизия Миди през 2017 година, също получи финансиране. Представянето и благодарностите ще започна от най-малките участници. Моля най-малките участници да дойдат при мен. Те се знаят кои са. Ето тези тримата се надявам един ден да приветствам на турнири от големия голф и да ги гледаме по телевизията. Един малък подарък за тях, такъв някой от вас вече имат, които са участвали на един от турнирите. Това е маркерче с логото на Pro Golf, с което да маркирате топката си на грина. Заповядай. Изчезвайте. Другите, които искам да представя, а с това идеята на ProGolf да развива по систематичен начин подготовката на младите състезатели са състезателите на ProGolf да заповядат при мен. Занимава систематично с тези и още една състезателка Стефи, която в момента я няма. И резултатите вече са на лице. Те двамата младежи, тримата, за една година от 5-6 точки начален резултат на първия турнир, днес вече направиха по 25 точки. Симеонова, моята дъщеря, се занимава с голф от близо 10 години и слава Богу, вече резултатите са на лице. Ще кажа едно нещо, те не са едно и две, но ще кажа последното. На един от топ 3 турнирите на Европейската голф асоциация, тя се нареди на 9-то място в индивидуалното класиране, където имаше голфърки от топ 10 на световната ранглиста и най-добрата голфърка в Европа за този сезон също игра на този турнир. Аплодисменти за вас! Благодаря, че тренирате и благодаря, че ни подкрепяте с това. Я благодаря! Каде ли един специален човек, който да връчи наградите на победителите и това е Кирил Николов, известен като Дизел. Първо благодаря за това, че ме поканихте тук да връча тези награди. За мен е изключителна чест. Особено когато става дума за деца, за младежи. Аз се занимавам вече над 25 години със спорт.
над 20 години сериозно със спорт и 16 години съм професионален атлет. Започнал съм от Сливен, защо го казвам това, днес бях там по някаква случайност. Почти съм скъсал всяка връзка с този град, но там израснах и там започнах да спортувам. И днес ходих по планината, където обикновено родителите ме караха да ме взимаха с тях и ходех по планините. И всъщност това беше причината аз да обикна планината и да започна да спортувам. И всъщност си дадах сметка днес, че тези години като дете бяха най-забавните години от живота ми и сблъсъка ми със спорта, ако мога сега да се върна точно в този период от живота си, бих го направил, бих живял всички тези емоции отново. Повярвайте ми, колкото по-големи ставате, колкото повече тренирате, колкото повече работите, нещата стават все по-сериозни, сега, така че сега си живеете живота. И го правете на Макс, кефете се, бъдете радостни, че сте тук, на голф игрището, където предполагам всички искате да бъдете. Бъдете благодарни на родителите си, че са ви довели тук. И също така, както преди малко някой каза, нали, че не трябва да се оставят другите неща, като училище, като развитие. Да, не трябва, но ако някой от вас има мечтата да стане най-добрия голфър в света, аз ще посъветвам да я преследва, защото само когато сте млади на тази възраст, вие може да започнете това нещо, защото като станете на 30 години, 36, когато аз тази година се отблъсках повече с голфа, това няма как да стане. Така че бизнесмени в България има много, но нито един от тях не е най-добрият бизнесмен в света. А в България има много спортисти, които са най-добрите в света в това, което правят. Имам особено удоволствие да обявя победителите, особено в дивизия мини. Много добре си спомням. Това е още един пример как за човек или дете, момче, което хвърли целия си ентусиазъм и тренировки, за една година премина от 5-6 в класацията през призова тройка, за да може в края на годината да излезе като крайен победител. И така с малко вълнение искам да обявя, че това е Артър Русил. Събра 140 точки, които се формират от победата му на финала и едно второ място от квалификационните. В дивизия Миди един състезател, който явно се развива и в друга сфера, по-академична. Очакваме го до година, като може би последна година с възможност да участва в турнира, да участва в елитната Макси група. Победител е Борислав Крачанов. Боби Крачанов направи сбор от 150 точки, едно първо място на квалификационен кръг и първо място на финал. Искам да кажа няколко думи за тези награди в момента, които взимам. Помня, когато започнах с голфа през 2010 година и аз в началото, когато се развивах, тренирах само на рейнджа и въобще нямах идея какво е това игрище. А днес виждаме едни малки деца, които излизат и играят дори от половината на фейрвея, пак се запознават с игрището и очакваме след време цялата верига, която тези двама господа създадоха, да стигне далеч. Защо? И мисля, че вече е време да продължавам към следващата сфера, а тя е може би да стана голф треньор и очаквам да се случи от някои години. Браво! Стана да наградим и крайния победител в дивизия Макси. И това е Цанко Цанев.
Дойде времето големите победители от веригата ProGolf Bubbles за 2018 да бъдат наградени. Цанко събра 140 точки с едно второ място от квалификационен турнир тук на Света София и днешната му победа на големия финал. Браво! Аз искам да си пожелая на себе си, на ProGolf и на веригата да събира повече и повече елитни състезатели не само от България, а и от чужбина. И силно се надявам, че нашите елитни състезатели ще продължат да отделят сериозно внимание и да ни подкрепят. Сцената излезе и дългоочакваната, специално приготвена огромна торта ProGolf Bubbles и празненството започва. Преди края на вечерта победителите от трите дивизии споделиха емоциите си около турнира и техните планове за напред. Yeah, I feel like I'm gonna next season I'm really going to push on midi and I'm gonna try again. Yeah, it's really nice, like you have so many different categories and like all of these different prizes, it's really amazing. Whatever sport you like or like try any type of sport out, just try it. You don't have to like it, just try it. Thank you very much for having me. It was a really pleasure for having you in mini and hope you get the gold. Чувствам се отлично и мисля, че труда и труда, която изкарах на корса през последните години, ме доведе до тук. Какви са твоите амбиции и цели за по-нататък? Амбициите ми са да завършам финалната спортна академия като треньор и в бъдеще може би ще стана про в Англия или в Австрия някъде. Ще завърша школата и може би опита, който съм придобил през последните 9 години в голфа и където годините ще се увеличават, просто да дам опита си на българския голф като един успешен про или успешен треньор. Желавам на най-малките състезатели да вървят и да крачат смело напред и да не се отказват от мечтите си, а на про голф желавам да продължат да правят тази добра инициатива и да стигнат още по-далеч като едни добри родители, спонсори и не само. Всички, които участват в тази инициатива, просто едно голямо браво от мен и пожелавам много успехи. Честито, спечели голямата награда на ProGolf. Да. Какви са следващите цели? Следващите цели, пак да продължавам да тренирам яко, да се забавлявам, после да побеждам. Какво усещането да си шампион? Да си шампион е много голямо нещо. Какво послание искаш да дадеш на по-малките състезатели и на тези, които се състезават и тренират много? Какво да им кажеш на малките деца? Не, освен да им пожелая късмет и приятна игра и друго да побеждават. Благодаря ти много. Най-важното за ProGolf е, че децата ги има. Всяка организация има нужда от развитие. Нашата също. Най-вече ако може да привлечем повече спонсори, да увеличим броя на наградите, ще бъде прекрасно. Искам да благодаря на всички, които подават ръка на ProGolf. Искам да благодаря на хората, които дават най-вече от своето време, от своите емоции и желания за нашия клуб, за веригата. Искам да отправя едно послание към всички млади състезатели, които имат нужда от помощ, от логистика, могат да се обърнат към нас. Дори да не можем да помогнем на 100% с подготовка, с време и участие на наши треньори, със сигурност може да
дадем съвет, да помогнем с програми и други начини, които са минали през главите ни, през времето, за което сме обучавали състезатели, подготвили сме ги за турнири и така. Нашите основни цели се сбъдват. Нашата основна цел всъщност беше да дадем възможност за развитие на голфъри, деца от най-различно естество, от начинаещи, през средни, от най-добрите, защото това, което виждахме в средата е, че нямаше достатъчно състезания, а състезанието изгражда състезателя, спортиста като цяло, в частност и голфъра. Бих казал, че това, което ни дойде като бонус, е, че се радваме да ставаме свидетели на създаването на едни нови приятелства. Виждаме как малките състезатели се увличат не само да тренират, но и да си общуват извън голф игрището, говорейки си на един същ език, така закачливо, занасяйки се кой кого ще бие. А крайна сметка това е и един от основните двигатели за тяхното развитие като спортисти. Като казвам спортисти, естествено, нямам предвид и само единствено професионални, защото спорта, както казахме преди малко, е една основа за развитие на човешки качества, които ще им трябват и когато пораснат. Много щастливи сме, че участници в нашата верига са вече сериозен фактор и на европейската голф сцена. Може да кажем, че Райан Стайков, Ивана Симеонова, Влади Маринов са вече утвърдени голфари, които печелят челни места на елитни турнири в Европа и по света. Ами ясно е, че ние ще продължим да работим в тази посока. Ясно е, че всичко, което правим по-специално в посока за детския и юношески голф, се приема повече от прекрасно. Имаме определени планове и сега предстои през зимната пауза да решим какво точно ще правим. Нашите цели са естествено да минем на едно по-високо ниво. Дали ще нашия турнир ще стане по-голям, по-всеобхватен, но дали пък някакви други събития ще организираме, дори от, мислим, за такива международен мащаб, предстои те първо да уточним и да съобщим. Thank you.